София 84 кг. Веселин Иванов Лиопее срещу Любомир Геров. Майкъл Мацамбов. Снимам колкото мога, ще снимам. В смисъл такъв, доколкото хващам, защото тук по-няма как. А през въжетата бе съвсем. Ей, това ми дръж по-добре. Митко, дръж ми чанката по-добре. Прехвърля през врата и през рамото. През врата ти казах. Документите са ми вътре. Лявата ръка отдолу, знаеш какво говорим? Бавно и спокойно. Тазъм, започна и с тазъм. Така, давай, през гърба. Добре, гони кръга. Айде. Пак също, Боро, само че вини за гърба, ако се въртиш това. Дръжте тая лява ръка високо. Така, тук го вземи върху тебе, Боро, много добре го направи. Така, браво е. Пести се тук. Така, лявата ръка отдолу, плътен. Пригърни го, Бора. Заврия главата близко към мен. Близко главата, хвани под кръка. Така, сега го вземи върху тебе. Това излез под кръка. Изчакай момент. Айде, наведнъж, дай. Стисни зъби. Тук си вкъщи. Така, работи. Ай, сега за гърба. Захождай, Боро, захождай малко по-малко. Добре. Така, бутай тая ръка и главата близко. Близко главата, Боро, към кръка. Завърти таза навънка, изкарай таза. Боро, таза навънка. Десния крак да не го отпуска. Хвани му хубаво неговия крак с десния. Боро, ще му изтървеш кръка, внимай! Така, точно така. Поемай въздух тука. Така, браво! Ай, пари го носи го сега! Така, гърба гори! Вземи го в теб! Върху теб го вземи! Завърти колената навънка, Боро! Точно така! Аз я бърки отдолу за кръка! Спокойно! Боро, всичко е идеално! Чуй! Чуй! Време!
дали ти е по-удобно да вземеш гърба и да го вземеш върху тебе и го направи. Прецени кое ти е по-добре. Ти не снимаш ли? Мисли тази навън и гони гърба Боре. И тая лява ръка да вдига заедно с тази. Към кръста, Боре, ръката. Към кръста. Не под мишницата. Боре, от лявата ръка към кръста да мине. Едната другата страна с мене. Едната другата. Натисни му брадата. Натисни му Пренеси го брадата. върху тебе. Завърти към мен точно. Срамота брадата на натисни. Опитай се да извадиш лявия крак и да го сложи на куката. Бобо, извади си лявия крак и да го сложи на крака. Бръкни вътре, дръпни се малко назад и го вкарай. Дръпни го, вкарай го, Бобо. Бобо, още малко вкарай крака там. Вкарай го, дига и с двата крака. Внимай малко. Само внимай малко. Бобо, мисли, защото няма как да се измъкнеш. Изкарай левия крак и си го вкарай неговото дясно коляно. Вкарай куката, Боре, вкарай. С дясната ръка си помогни на неговия таз. Помогни си. Дясната ръка служи там на неговата свитка. Бобо, там, натискай сега там и вкарай левия крак на коляното. Бутай го, вкарай. Размести го малко наляво и тогава го направи това. Айде, точно тя. Няма да го изпътя. Натискай Бобо, тя малко там. Той няма въздух и сила, как че го Ай, дай сега. На таза, натискай на таза, Боби. Той няма толкова въздух и сила, как че го изпътя. Боби, дясната ръка на таза. 45 секунди, бе. Колкото може. Бутни, ръгни. Вкарай ръката долу, бутни. Аз успяха и тук да Движи се. видим по-наблизо. Нищо някакво да губиш. Бобо, ръката на таза. Ръката на таза, дясно. Вкарай лявия крак. Бутай. Бръкни под коляното, бръкни. Удри. Ай сега размести го малко на една страна и тогава бръкни. Тежки. Няма да Точно така. Ай, бръкни. Бръкни сега. Тежки удари, Боре. Дай още малко, брат. Дай стисни малко още. Абе, няма да те изпусне, Влади, как ще ти даде на тебе Бутни, мач, бутни, бе? Боре. Бутни от тук. Дай, Боре. Активност, дай. Баш па, Влади, ще се даде как че стане видим. Браво, Влади! Той треньора му каза, че си е